Днес ще ви разкажа как направих 5 ревизии на тестов дизайн и не получих нито 1 евро. Ето как разбрах, че това не беше тест. Получих оферта за работа, като разгледах клиента, имаше над 10 позитивни ревюта, беше изхарчил $1000 в платформата и затова наистина си помислих, че това е перспективна работа и клиента става. За да започнем работа, трябваше да направя визитни картички, като аз съм правила десетки, нищо сложно, но когато започнахме работа, започнаха и червените флагове. Клиентът ми даваше промптове, все едно съм робот и получава документи от 3-4 страници с заповеди за елементарни задачи. Ще да правя безкрайни ревизии за детайли, които съществуваха реално само в главата му и неясната му обратна връзка правеше невъзможно аз да подобря дизайна, така че на него наистина да му хареса и да го удовлетворя.Ното абсурдно беше, че искаше промени, които сами противоречаха на референцията, която ми беше пратил. Примерно беше ми дал шрифтове, които задължително да използвам и когато ги използвах, ме пита: ти защо използва тези? Така че клиентът, ако иска неограничени ревизии преди договор, това не е тест, ами е безплатна услуга. Моят съвет е да подбирате клиентите си и да уважавате времето си, защото то е по-важно от възможността. А според вас, колко ревизии са адекватни за тестова задача?